Здравейте, аз съм феята на Бачково. Как сте? Топло без сло накрая. Без сло. Добре. А море или планина? Планина. Море. Гърция или България? България. Защо? Защото е родината ни. Накратко казано. А с какво нашето море е по-хубаво? Преживяването на нашето море. Със сигурност повече зеленина, повече спомени и най-вече факта, че си в родината си. Добре, а къде ходите на море в България? Препоръчайте някакво хубаво местенце. Нашето семейство е дълготраен фен на Варвара на Южното Черноморие. Супер. Града на артистите, на творците. А когато сте на плажната ивица, кое е най-важното? Слънцезащитата или водата? Водата и слънцезащитата са ми на първо място. Не мога да ги степенувам. Може да сложим знак за равенство? Да. Да, може би след 20 години ще разберем, че слънцезащитата е била по-важна от водата. За сега е водата. Повече, да. Добре, правилен отговор. Получавате подарък една изворна вода Бачково. Много благодарим. Заповядайте. И ви пожелавам скоро да отидете на море. Да Много се надяваме, благодарим. благодарим. Хубаво лято! На вас. И на вас подобно.